Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Мишо. С мен днес е Митко и ще играем мъта в Death Match. Така. Айде, почваме. Ето, с колата съм. Дано се абонирате за мен. Добре, двама. Абонирайте се за мен, чухте ли? Добре. Сега трябва да го бутна. Това. Митко! Да. Имах един. Митко, ти де накъде накарайте? Митко! Къде отиде, бе? Тука. Добре. Аре, бе! Кой сервер? В UFS Gaming, в Deathmatch. Нали ти казах? Тоест в Дерби. В бета. Можеш ли да четеш? И както виждате, победих. Много яко победих, добре. Сега мрити. Трябва да килваме другите. Така. Това е яко обаче. Уоу, сега филна. Да, това не трябваше да го правя. Браво, килно. Не го килно. Митко, идваш ли? Да, Аре, не! вътре съм. Напиши, накликайте и напиши нещо. Про Мишо, как се казваше? Това, Мишо. Сега ще бъдем теория. Ето както виждате. Дано да се абонирате за мене. Току-що фенах. Хо-хо. Написа ли нещо? Да. Не си писал нищо. Ела шутер. Не. Сега ще стегнеш бутни всички. О, това мап е добре. Добре, това мап. Добре.
Трябват ми 1 милион за клан да направя, но няма правя явно. Ще събирам за 120 000. Трябва да бутна оня другия. И фейл. Да. Нищо. Трето място, добре. О, комета. Комета. Вау. Този как фейлна. И аз по същия начин. Мале, защо бе? Защо е? Много гадни фейлнах. Кажете, ако искате да снимам още на... Не знам на каквото искате. На CS мога да снимам. Ще снимам на CS. Някой ден. Може и на CSGO. Ще видя. Чак малко. Трябва да бутна те другите. Не. Тази кола е просто много дрифти, нямаше как. Много дрифти тази кола. Може и на Майнкрафт да снимам. О, не, на косъм трябваше да оживея тук, но... Все едно. Помислих, че умря, но не умря. Но другия как се метна. Яко, пряко ли? Мога да снимам после на нещо друго. Примерно на шутер. Видяхте ли го какъв бъг стана и то се пропадна в земята? И отивай да видиш дали е топла водата. Вау, този как е свърча. Искам и аз. Добре. Къде трябва да влезам вътре, но как? Лекъв преследващ.
и печеля. Печелих. Да. Какво на? Един друг. Но фелнах. Нищо. Този колко пари има? 71 000. Може да си оправи колата, но... Вау! Всички измреха. Бък. Нещо им става. Много як бък. Така, ето тус. Ето тус. Маре. Ще пипна, е. Ще пипна, е. Ще пипна, е. Май! Definitivamente също. Дякую. Вау. Яко килнах. Аз никога не умирам. Никога. Мале, защо съм толкова тъпичик? Виждам. Да. Тук ли сме? Да, тук съм. Трябва да тръпнем тя и... Може пак да снимем хора. Ще видя, ако имам свободно време. Вика ли ма през това време? Не. Бау. Добре, почваме. И май след малко трябва да спирам. Още след това рунд ще спирам. Добре, Що? това беше всичко от мен. Чао!